Здравейте, аз съм Минчо и мисля, че за повечето заинтересовани по темата колани и катарами е напълно очевидно как се прави колан. Това е просто една кожена ивица, на която слага катарама и се пробиват дупки. Но, ако коланите и кожиарството ви вълнуват, това видео ще ви бъде полезно. Независимо дали вече правите или само си мечтаете един ден да можете да правите колани. Защото това видео показва нещо много практично за България. Това тук са покупки от сайта Kojar.bg за около 300 лева. С тези продукти в това видео правя няколко колана и коментирам всичко. Коланите стават средно за 30 лева за материали и консумативи и около, да кажем, 20-30 минути работа при наличие на всички други инструменти. Смятам, че видеото ще ви бъде много по-полезно да се ориентирате кой артикул да си купите всъщност, понеже на сайта има снимки, но съвсем друго ще бъде да ви покажа на видео от всички страни и в комбинация и някакви мнения и коментари горе-долу, каква е разликата между тях. С други думи, това видео ще бъде една презентация на актуалните катарами и артикули за изработка на колан на сайта Kojar.bg. Ще ви покажа няколко трика, с които правенето на колани да бъде по-бързо и ефективно и ще коментирам достоинствата на два различни вида изработка на колан. Държа да кажа, че както във всичките ми досегашни видеа, осъзнато не съм спонсориран. Просто Kojar.bg е сайта, който знам, че има в България. От години го ползвам, не знам да има друг или ако има, не съм впадал на него. Нека кажа следното. Бях се доверил на някои артикули на Kojar.bg. Например, тази катарама за бързо отключване, която е от метал и се бях доверил, че ще бъде супер издържлива, когато си правих първото НССР-че. На втория месец вече се беше счупила. Понеже вътре, и аз съм я залепил сега, за да не се откача, все пак тенекийките са китайски. На едно място, което е по-слабо, се отчупи и механизма вече не работеше. Спаля една пружина и това е брак. Търсих други опции и друг дизайн на катарами и намерих в Темо този вид катарами за бързо разкопчаване. Исках да бъде бързо разкопчаването, което ползвам, за да може като Батман, когато се сваля кобурите, да ги свалям и слагам лесно. Проблемът от нещата от Темо е следния. Когато паднеш на хубав продукт, поръчаш си го, чака 2 седмици, той дойде, тестваш го, доволен си, наложите си след месец-два да поръчаш същия, понеже ти харесва и вече е изчерпан или производителя вече го няма. И ти остава една единична бройка, която е стабилна, здрава, доволен си от нея. Търсиш други артикули, които са подобни, намираш някои, обаче те се оказват се не толкова ефективни. И трябва пак да започнеш да търсиш, да експериментираш, да чакаш, докато попаднеш на някой добър. И ако попаднеш на добър и имаш пари, да си поръчаш в него 10 или 100 артикула, за да не останеш без него. Но така или иначе за новия си проект, който ще бъде изцяло нови кобури, исках нещо, което да не издържи година и половина, както издържа оригиналната ми бърза катарама. И бих казал, това можеше да бъде оправено. Исках нещо, което наистина е солидно и масивно, на което няма какво да му се счупи. По същата логика преминах от тик-так копчета, които се развалят, преминах към пешки от масивен месинг, на които няма нищо движещо се или което да може да бъде развалено с времето. Знаех, че на сайта Kojar.bg има избор от катарами, които се рекламират за масивна стомана, без наличие никел и така насетне. Изглеждаха ми добре. Имах възможност и реших да се поръчам всички варианти, които към момента имаше там, от масивна стомана и масивен месинг. Мога да кажа, че някои от тях изглеждат наистина добре, други очаквах повече или изглеждат по-добре, но прецените сами за себе си. И сега ще ви покажа отблизо и от всяка страна, всяка от тези катарами. Първата е така наречената Saddle Design. Впечатли ме с това, че пише товароносимост 500 кг, доживотна гаранция. Действително това нещо е лъскаво. Бих му дал 4 от 5 звезди на стил и красота. Дразни ме малко това отпред, което са го сложили. Не знам какво е функцията точно. Можеше и без него. Сложено е запасъл на колана. Супер готини, масивни, лъскави, здрави, квадратични страни. Следващото е катарама, така наречена EO 40 мм. Има големи надежди за нея, понеже е най-квадратична. Наживо обаче това, което не ми харесва е финиша изглежда като алуминий. Това го кара изглежда леко.
или да ми прилича на тези стомани, които ги слагат по разни кухни и столове. Такива стомани, които да се ползват и да се чистят лесно от инокс. Следващата. Моят фаворит. 35 мм катарама. Това е квадратично, но елегантно. Здраво, изглежда калорично, мазно в най-добрия смисъл на думата. Стои идеално на колан, стои идеално и без колан. Наистина е супер, супер яка. Ще ми се да имаш такава и 40 мм, може би е важно това, че не е 40 по-малко милиметра, генерално за да е по-тънък и колана и да е по-елегантно всичко. Наистина препоръчвам тая с две ръце. Близка до нея е голямата 40 мм катарама. Доста близо. Значи това е, бих казал, една идея по-добре от Serial Design, защото е по-изчистена. Щеше да бъде просто перфектна, ако тези ръбчета не бяха толкова заоблени. Според мен една идея по-квадратична, ако бяха, ще бъде просто перфектната катарама. Но си остава здрава, стабилна, лъскава, изчистена, луксозно изглежда. Наистина тежка даже, приятно тежка. Доста яко нещо. Следващата е 35 мм катарама от Италия. Тази не ме кефи толкова, колкото предишната, която коментирах, 35 мм, но си е много стилна. Вижте колко е елегантна, колко е тънка. Знаех, предполагах и си го знаех и го направих. Идеално стои на нещо по-екзотично. Не просто естествен цвят кожа или черна, а нещо такова оранжевеещо. Това си представям как съм с бял панталон и карам Порше в Италия лятото и нося такъв колан. Вижте колко е, като за Мазерати. Наистина за определен стил е идеална. Следващата, той на снимката се личи и е ясно, е най-смотаната от всички. Просто най-безхарактерна, най-обла, най-безсмислена бих казал, финиша не ми харесва, сигурно е здрава. Правена е в Италия, окей, хубаво. Просто, не знам, за нещо много специфично може би трябва да се ползва. Не е мой вкус. Ако ви харесва, няма нищо лошо в това, давайте, вземете. Стигаме и до тази масивен месинг. Доста е семпла, доста е изчистена. Не е кой знае колко красива. Тъничка е, но тя се ползва за специфични цели. Не е за всеки колан, не е за всеки случай и стил. Мисля, че е доста яко за нещо по-ретро или някой ако хори на езда, там където имат всякакви ремъци и всякакви пособия. С времето, предполагам, ще се патинира много приятно. Ще ми се да беше малко по-масивна. И за финал да ви покажа все пак аналогово, но 35 мм. Разликата с голямата е, че тук има очевидно една втулка, едно цилиндърче, което се върти. На вид е малко по-малко елегантно, но на практика, когато се слага колана и се надява, действително това въртящо се движение го прави по-приятно и по-мазно. Показвам ви и няколко кадри на сравнение на катарамите една до друга. Триковете, които имам за показване, са следните. Първо, можете, както в едно обикновено кожарско изделие, да се заоблите ръбовете, просто като вземете колана, сложите го и си натискате. Или може да се направите такава поставка, с която да минава колана и от раз да заоблете. Самото начало трябва да го направите на ръка, но оттам насетне. Не прави чудеса, но все пак видяхте колко бързо, ефективно и без нито едно прекъсване повтаря се от всичките страни, като когато се прави и ръба. Ето и отговор на въпроса. Тази зъмба е за 4 см ремък. На въпроса става ли за по-малките? Да, ето става. Сравнете резултата тук и резултата тук. Добре се върши работа. Затова се взех по-голямата. Стигаме и за големите и за малките колани. Следващия трик. Запечатането на ръба. Може да го направите и както обикновено на ръка. Взимате колана, слагате токоноля или какъвто агент ползвате за запечатване, взимате си пособието и почвате.
Да, става и така, но вижте какво може да направите също. Може да се вземете една града и да се изработите от нея поставка. И отведнъж да си го полирам. Не е 10 пъти по-ефективно, но е по-ефективно. Това, за което внимавах, е, че първият ми опит да го ползвам остави белези по кожата. Затова си поработих и си заоблих ръбовете на дървото, да не драскат, да не се впиват в нея. И мисля, че се е получило. Получи се и то как. Така, споменах, че ще коментирам два различни начина за изработка на колан и техните достоинства. Единият е, така да се каже, по-простия, където имаме колана и самия колан го използваме, за да го прегънем и използваме това да държи катарамата. По-бърз, по-прост, работи се добре. Това, което сега ще направя, е, че тук съм си направил отделна част, която да държи катарамата, която ще хвана за колана. Едно достоинство на това е, че ако сравним две ивици, които са и двете по 1,50 м, това прегъване простото, то взима примерно 5 см. Демек, дължината на единия колан ще бъде 1,45 м всъщност. Тук обаче не огъвам нищо и не губя дължината, слагам даже отгоре малко, сантиметър 2. Сега, аз ползвах такива Чикаго нитове, понеже видях, че го правя в тубата. Другото, което видях, което правят, е, че изтъняват кожата, но с тези нитове, сложени на изтънена кожа, остава една пролука, която е грозна, опасна и безсмислена. Така че трябва да се прецени, ще се слага ли кожата така и така, ще се изтънява ли, за да пасне нита, или ще се сложи по-голям нит. Това трябва да се има предвид. Има и дълги. Дългите в този случай ще бъдат твърде дълги. Те са и за по-дебели кожи, за други неща. Ако слагам обикновен нит, ще ми се наложи малко да стане това парче. Другото, което виждаме, е, че в тубата слагат два нита, за да е по-бързо. Според мен, по-красиво, по-ефективно и по-здраво е с шеф и нит. Даже два шева стават, но шеф и нит е окей. Пробвах с два нита два колана. Ефективно беше да направя това видео, понеже бързо може да ги развия, да сменя катарамата и да снимам. Но сега в този случай съм си подготвил и за шеф, и за нит. Мога да видя, че дебелината му почти за малко няма да се справи с дебелината на 3 слоя кожа, така че леко ще изтъня тази. Избрал съм си катарама, слагам я. Добре. Подготвям си конеца, който ще пасва на цвета на кожата. Може да гледате видеята ми и плейлиста ми за ръчния шеф. Което ухо, както споменах, се налага да финиширам сега в този му вид. Само да спомена, че нарочно, когато показвам катарамите, не съм махал от тях прашинки и други неща, понеже аз не ги продавам. Искам възможно реалистично да покажа в експлоатация кое как изглежда. Виждам, че ако не е идеално прав ъгъла, това изкривява цялата катарама, така че сега ще се постарая да го направя идеален. Според мен е много важно нещо да се положи. Не мога да се разчита на тази ръзба. Трябва да се капне лепило за ръзби. Така. Съответно, като го налагам, трябва да внимавам да не отсапам колана с това чудо на чудесата. Ето, фана. Фана доста добре. И честно казвам, това ми хареса повече на външен вид, като крайен резултат. Остават дупките. Не знам какви са правилата, аз просто взех моя си колан и го наложих. И това е момент, в който наистина много неща могат да се развалят, понеже леко, ако е крив, ако са криви дупките, това се лечи. Не е толкова лесно просто да направиш някакви дупки. Бело, чао, мио, маморе. Този колан си го взех преди 10 години от Виена за 10 евро. Всъщност 12 години бяха. И макар да ми е омалял и съм пробил дупки съвсем до края му, все още ми върши работа универсален, надежден, обикновен колан. С времето това покритие, което сега изглежда като чисто медно, преди беше цялото сребристо, беше явно никелирано. Това е разликата, предполагам, защо има по-евтини катарами и масивни, по-скъпи катарами, които целите са от стомана, няма какво да им се стърка, с годините ще останат
приблизително същите на вид. Честно казано, и като масивна медна катарама пак ми харесва. Зависи от стила. Ако бях костюмар, който му е важно на коктейла с посланника на Норвегия какъв дрес-код ще бъде, фрак или смокинг, тогава щях наистина да търся нещо, което е надежно. Това са коланите, като наистина този ми е най-на сърце. Може да се направите сами, може да си поръчате, може да ми пишете, за да направим общ урок, дори да бъде подарък. Хората подават ваучер на познат, на роднина, да дойде тук и да му покаже как се прави колан, как се прави ключодържател, как се правят порпонета. Винаги е много забавно и това е истинската ми цел с всичко, което правя. И за финал нещо лично. Знам от своя баща, а той го знае от своя баща, че колан се носи на вид. Не се носи просто и не се съхранява просто проснат някъде. Понеже той опасва центъра, пояса на мъжа, област много свързана с мъжеството. Имал съм възможности, съм виждал в митологиите на Казахстан, Киргизстан и тези страни, през които се смята, че нашите конни предци са минали. Там пояса, колана и слагането на колана също са символи за начало едно митологично пътешествие или подвиг. Правя това видео през декември. Предстоят ни нови неща. Искам просто да пожелая на всички българи, независимо да гледат това или не, здраве, напредвайте щастливо, вярвайте в себе си и сбъднете нещата, които са ви на сърце. Подарявайте стойност, ценете себе си, не губете вяра и не се притесняйте. Ще ги оправим коланите.